Новий завет на Господа нашего Иисуса Христа. Свето Евангелие от Матея. Глава 4. Тогава Иисус биде отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушен от дявола. И като пости 40 дена и 40 нощи, най-сетне огладня. И приближи се до него изкусителят и рече: Ако си син Божий, кажи тия камъни да станат на хлябове. А той му отговори и рече: Писано е, не само с хляб ще живее човек, а с всяко слово, което излиза от Божии уста. Тогава дяволът го завежда в светия град и го поставя на храмовата стряха. И му казва: Ако си син Божий, хвърли се долу, защото писано е: На ангелите си ще заповяда за тебе и на ръце ще те понесат, да не би някак да препънеш о камък ногата си. Исус му рече: Писано е също: Няма да изкусиш Господа Бога твоего. Пак го завежда дяволът на твърде висока планина и му показва всички царства на света и тяхната слава. И му дума: Всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Иисус му казва: Махни се от мене, Сатана, защото писано е: Господу Богу твоему ще се поклониш и нему едному ще служиш. Тогава дяволът го оставя и ето, ангели дойдоха и му служеха. И като чу Исус, че Йоан е предаден, отиде в Галилея. И като остави Назарет, дойде и се засели в Капернаум крайморски, в пределите Завулонови и Нефталимови, за да се сбъдне реченото чрез пророк Исаия, който казва: Земята Завулонова и земята Нефталимова, на крайморския път отвъд Йордан, езическа Галилея, народът, който седеше в мрак, видя голяма светлина, и за уния, които седяха в страна и сянка смъртна, изгря светлина. От тогава Иисус начена да проповядва и да казва: Покайте се, защото се приближи Царството небесно. И като вървеше покрай Галилейското море, видя двама братя, Симона, наричан Петър, и брата му Андрея, да хвърлят мрежи в морето, понеже бяха рибари. И казва им: Вървете след мене, и аз ще ви направя ловци на човеци. И те веднага оставиха мрежите и тръгнаха след него. Оттам, като отиде по-нататък, видя други двама братя, Иакова, Зеведеева и брата му Йоана, в кораб с Зеведея, баща им, който кърпеше мрежите и ги повика. Те веднага оставиха кораба и баща си и тръгнаха след него. И ходеше Иисус по цяла Галилея, като поучаваше в синагогите им, проповядваше Евангелието на царството и изцеряваше всяка болест и всяка немощ у народа. И пръсна се слух за него по цяла Сирия, и доведоха при него всички немощни, налегнати от всякакви болести и недъзи, и хванати от бяс и луничави, и разслабени, и той ги изцери. И подире му тръгнаха много тълпи народ от Галилея и Десетоградие, от Иерусалим и Иудея и отвъд Йордан.